В учението участваха втора постоянна военноморска група кораби на НАТО, в чийто състав участва базов миночистач «Шквал», както и кораби за унищожаване на морски мини от военноморските сили на Великобритания, Гърция, Италия и щабни офицери от военноморските сили на Румъния, Словения, Катар и Туркменистан, разбира се и на Турция. В пункт за базиране във Варна матросите посрещнаха заместник-началникът на щаба на военноморските сили, капитан първи ранг Венцеслав Димитров. Той поздрави екипажа на Цибър за успешното представяне. Трудно плаване поради лошите метеорологични условия, което обаче не попречи да се представите добре. Доволни сме от това, което показахте. Мисля, че това е един достоен завършек на годината. Можете да бъдете горди с това, което постигате. Добре дошли. За действията на море по време на учението командирът на кораба, капитан трети ранг Лъчезар Иванов, разказа как са се представили военнослужещите по време на тренировките. По време на учението бяха отработени редица сериали на море. Някои от тях бяха провеждане на противоминни операции в зададен район, оказване на помощ на аварирал кораб, прехвърляне на леки товари и поща на море, както и отработване на буксировка. По време на учението корабът доказа своята оперативна съвместимост с страните, участници в учението от страна на Република Турция, както и от страна на НАТО. Сертификацията на минния ловец Цибър дава възможност на кораба и екипажа да участват в състава на втора постоянна група противоминни кораби на НАТО за международни операции.